Добър вечер, вие сте Сикаст, подкаста с главно П, за да нямаме държава с главно Д. Днес е 20 декември 2025 година, събота, епизод 17. Ще си говорим за служебния кабинет и 121 народни представители, които ППДБ така си представят, че ще имат. Каква е тяхната идея точно? За това, че София отново е ужасяващо мръсна, с ужасяващо мръсен въздух. Тръмп, който пусна първата част на така наречените Epstein Files или документите свързани с Джефри Епстин, който мисля, че е свеизвестен. Но преди това, малко да загреем положението, ще си говорим за партия 3 март. Това е от движение 3 март, което беше така близко около Румен Радев по едно време. Мисля, че участваше около пилона на Рожен. Там се направи един пилон, па най-високото знаме в Европа, ала-бала, горда велика България, българи юнаци. Това движение става партия и това движение много така претендира за близки връзки с Радев и едва ли не, че припознава Радев като свой лидер и че това е партията на Радев и те с Радев и Радев и Радев и Радев. Сега тук няколко скучни неща и накрая много малко по-смешно. На първо място, Радев не може да е политически лидер и не може да е пристрастен към нито една политическа партия, защото по закон президента на Република България трябва да бъде безпартиен, той трябва да бъде независим. На второ място, партията още не е учредена, т.е. те кога ще се учредят, какво се случва, какви позиции имат по различни въпроси, това за сега е неясно. Отделно Радев не е казал нищо по въпроса, дали подкрепя, дали се отрича от тях, т.е. те просто така са решили, аз решавам, че ще бъда император и вече се наричам император, малко така се случва. Но нещо интересно, което Мишел от съпротивата беше качила във Фейсбук. Между другото, толкова пъти повтарям Фейсбук, че някакви неща съм видял във Фейсбук, звуча като някой бумър все едно, но просто, за съжаление, Инстаграм е място за някакви много кратки мемета и за снимки, и за рилове. А Фейсбук, може да навлезеш на една идея малко повече. Ако искаш да прочетеш нещо малко повече, Фейсбук. Аз затова следа някакви страници във Фейсбук. Във Фейсбук Мишел от съпротивата беше публикувал един колаж, на който лидера на 3 март, който се каза Тихомир Анастасов. Този симпатяга Тихомир Анастасов има колаж, освен как в момента е председател на движение и на партия 3 март, как участва в листите на Народен съюз, Граждански блок, партията на Васил Божков, партията на Николай Бареков и е бил от партията на Гешев. Тази, надявам се човека да не се обиди, ама той това никога няма да го чуе и без това, тази невероятна политическа калинка, която е минала през 4-5 партии, в момента се закачва и за Румен Радев. Между другото е малко интересно как от Гешев, който е десен националист, през Божков, който е мега капиталист, Бареков, който е някакъв либерален, уж в теорията по това време бил, и сега изведнъж отиваме на русофила Радев. Но ние такива неща в България толкова сме се нагледали, че въобще вече не трябва да ни правят впечатление, но въпреки това смея да твърда, че ужасяващо смешно подобни политически елементи също да съществуват в България. Помним и с Костадин Костадинов, който Костадин Костадинов е минал през НФСБ, през Атака, през БСП, бил е там нещо, не мисля, че беше с ГЕРБ, ама пак имаше някаква връзка с ГЕРБ, по още някаква друга партия, па сега Възраждане. Така че сме се нагледали на такива хора, които минават през колкото се може повече партии, докато накрая не изгреят и не се направят нещо свое. Сега навлизаме малко в по-сериозните новини. За какво и да реч? Ще си говорим за тази идея на Продължаваме промяната, много накратко, за така наречените 121 народни представители в следващия парламент. Ивайло Мирчев, цитирам, всичко извън 121 депутати е компромис и сглобки. Сега, какво иска да каже автора? Какво иска да каже Ивайло Мирчев? Сега, контекста на цялото това нещо е, че Асен Василев, който е заедно с Асен Василев, Ивайло Мирчев и Явор Божанков, те са съпредседатели и лидери на коалицията ППДБ. Асен Василев излезе
мисля, че беше на някакво интервю го каза един цитат, който е следния: искаме пълен мандат от хората, 121 народни представители, за да могат да управляват, нали, само те, без други партии в коалиция. Това мисля, че го каза предаването, или се казваше Референдум, или е Панорама по БНТ. Ако не мисля, че трябва да е референдум. Та Асен Василев тогава каза тия прословути думи. Сега в интернет се въртат някакви лозунги 121. Единственият пример за някой, който успявал да обърне по този начин играта, това е Иван Костов в 1997 година на изборите, когато фактически той печели от 60 народни представители, печелят 131. Само ето в момента ППДБ имат около 30 и те искат от 30 да направят 121. Та не знам как ще се случи това нещо. Нали, мечтите са безплатни. Но Ивайло Мирчев защо казва, нали, всичко извън тия 121 е компромис и сглобки. Ако ние погледнем Народното събрание, няма политическа партия, която да може да се коалира с някоя друга политическа партия без наистина много сериозни компромиси. Имаме проруската част, където те се мразят помежду си. Имаме ГЕРБ и ДПС. И имаме една много странна категория, която е БСП, Има такъв народ, които са някакви промяна, опозиция, Пеевски, статукво, Матака, Малнака. Те нямат вече никакви ценности тия партии. И ни ППДБ, които са, нали, ако трябва да навлезем в шегата, ако трябва да навлезем в шегата, нали, едните са копейки и русофили, а другите са някакви мутри там корупционери, то ППДБ се явяват едни жълтопаветни розови еднорози, както ги наричат, умно красиви най-вече. Та, общо взето компромисът е много сложен. Аз отново казвам, че според мен единственият компромис ПП да направят с нещо, това е или да бъде Радостин Василев, но няма да го направят. Според мен това е единственият адекватен вариант, защото сега някой веднага ще кажат, ама как той, нали, така както Радостин Василев беше казал Радо Гела, добре, че десното крушене влезна, че ония още щеше да спи, нали, когато искаше там да набие то ДПС. Говорихме си го в миналия епизод или в по-миналия епизод, вече малко ми се бъркат нещата. Сега някой ще кажат, ама как така, нали, с този човек, то абсурдно еди какво си? Другите избори са ГЕРБ, ДПС и Възраждане. Така че мисля, че спрямо тия три избора Радо Гела се явява най-адекватната така, политическа партия, която може да съществува, нали, в случая Меч. Това е единия вариант, другия вариант е Румен Радев. Но във всички случаи ти трябва да направиш компромис на база външна политика, нали, т.е. антиевро, малко про-Русия и така нататък. А с глобка мисля, че това е ясно, ако се наложи кабинет с ГЕРБ. Та ще видим какво ще се случи. Аз честно смятам, че в най-добрия случай ППДБ ще имат някъде около 60 народни представители, имат някаква шанс за първа политическа сила. Не е малък, но ще видим, нали, има горе-долу 3 месеца до изборите или 4 месеца, зависи как се завърти рулетката. По този повод Елисавета Белобрадова, тя от Демократична България, стана много известна с нейните публикации във Facebook, Instagram, TikTok, общо взето където и да е, на протестите, с една песен, която измисли за Пеевски, с Jingle Bells от Народното събрание, с Елхата от Народното събрание. Тя е, нали, въпреки че жената е актьор на 40-50 години, доста енергична жена. Това, което тя коментира е всъщност самата тя на първо място е номинацията на ППДБ за член на СЕМ, който е доста добре, бих казал. СЕМ е Съвет за електронни медии. Говорили сме си повече за него в епизода, когато разказвам за журналистиката в България и защо нямаме журналистика, но тя е кандидат всъщност на Демократична България за СЕМ, тъй като Народното събрание има квота в СЕМ, 3 от общо 5. Извън това, тя коментира, че всъщност сега като става съставянето на правителство, което да е служебно, Румен Радев трябва да избере всъщност от домовата книга. Това са шефовете на Сметната палата, управителя на БНБ, замуправителя на БНБ, допълнително това е омбудсмана, заместник омбудсмана, така че има някакви фигури. И всъщност тя задава въпроса колко от тия хора са на Пеевски. Директно 2 или 3 са от ДПС
може би са двама. Омбудсмана от ГЕРБ, заместник омбудсмана ми изглежда като от някоя партия патерица. Главчев е ясен, управителя на БНБ категорично отказва и реално погледнато единствения, който според тях и според мен, въпреки моите резерви, това е Андрей Гюров. Андрей Гюров е бивш депутат от ППДБ, който стана всъщност заместник-управител на БНБ и те се опитаха тогава, понеже осъзнаха, че Радев може да го избере, започнаха някакви дела, че едва ли не той не можел да бъде шеф, там зам на БНБ и че бил по несъвместимост, ала бала, но в крайна сметка го оправдаха сега преди някакви месеци. Ще видим дали Радев ще му даде мандата, но ако не му даде мандата, според мен това ще е много сериозен проблем с бъдещи парламентарни избори, тъй като видяхме какво направи Главчев. Масово купуване на гласове. Тогава, ако не се лъжа, беше Калин Стоянов като вътрешен министър. Тотално несправяне, нулево. Нали? Така че няма как да станат нещата. Просто няма как да станат нещата, ако Радев не даде на някой, който е адекватен. В случай единственият адекватен е Андрей Гюров. А тази промяна в Конституцията, която се случи, беше защото Радев може да назначи всеки един човек. И фактически се получаваше така, че Радев може да контролира цялата изпълнителна власт. Той тогава сключи договор с Боташ, който ние плащаме 1 милион всеки ден за нещо, което не ползваме, защото той сключи договор да ползваме някакви турски терминали, които ние не ползваме. Обаче договора си е за години напред. Но те всъщност са за превозване на газ, нали, който тогава имахме криза с газта и уж било по неотложност, ала бала с президента е положението. Но като казахме за газ, няма да говорим за евреи, ще говорим за замърсяването в София и всъщност от днес има така наречения зелен билет. Т.е. всеки един човек срещу 1 лев може да си купи билет и с него да пътува навсякъде, цял ден, всичките видове транспорт в София. Това са трамваи, тролейбуси, автобуси, метро и там каквото друго Терзиев и Йорданка Фандъкова са направили за последните 20 години. Защо това се случва? Сега това мисля, че е много ясен проблем на София и отговорът е, честно казано, много прост. Даже не е до изгарянето, даже не е до екологията, а е до това, че имаме много гадна география на столицата. Всяка една европейска столица е разположена или до река, или до море. И София, поправете ме ако греша, е единствената европейска столица без река. Скопие има река, Истанбул е на море, в Букурещ има река, в Виена има река, в Белград има река, в Москва има река, навсякъде има реки, във всяка една столица. Само София ние нямаме голяма река, ние имаме някакви такива мънички канали, буквално канали в София и отделно София в котловина, значи София в една паница се едноче. Защото Витоша обгражда от юг, от север има така едни равнини, ама то пак не е точно равнини и София всъщност в една дупка. И ти ние в София разчитаме само единствено на вятър. И ти когато дишаш този въздух, когато изпускаш някакви въглеродни емисии, дали това ще е горене на гуми, горене на дърва, на въглища, автомобили, заводи, тецове, дишането на хората, няма никакво значение. Каквото и да е, всъщност в нормалните западни държави, първо това е намалено, на второ място вятъра много лесно го измива цялото това нещо и на трето място естествено реката носи някакво течение и носи въздух с нея. Ние като нямаме река, която да носи въздух, като София в котловина, т.е. вятъра много трудно издухва това нещо и се получава тази мизерия в София, който се качва на Витоша през зимата, мога да види как цяла София в един смог. Ама буквално той е жълто-кафяв смог. Нали, лятото е така по-бял, но много тежко положение зимата. И всъщност ние в София, колкото да се опитваме с всякакви неща, е малко абсурдно, защото наистина няма какво да се направи. Тук ще засегна една бърза тема,
преди да започна да говоря за Епстин, там също има някаква малка информация. Общо взето днеска, нали, уикенд, така по-лежерно го караме. Няма нещо съществено, като нали, Радо Гела не е нападнал някой отново или Ивайло Мирчев не е влязал в бой с Пеевски. Или кабинета не мога да падне за трети път, или за втори да оттеглят поредния бюджет, затова така по-чилно вини си говорим. Всъщност е много интересно как националистите и консерваторите много се страхуват от така зелените, от промяната, която е към зелено бъдеще, защото тук е много интересно един анализ, едно нещо, което добрите политици правят и това е, че към консерваторите и към либералите, ако така мога да разделим хората главно, имаме десни консерватори, леви либерали и това горе-долу са 85% от хората. Към различните групи хора ти трябва да говориш по различен начин. И ще дам много добър пример. Консерваторите, за тях много е важно авторитета. Много е важно, освен авторитета, някаква вяра в държавата, в личността, в армията. Тоест това са много силни и важни неща. В семейството, в тези ценности. За либералите много е важна справедливостта. Много е важно ти да си състрадателен спрямо другите. Тоест как другия ще се почувства. И това, което правят добрите политици, е ти да говориш на езика на аудиторията, а не на своя език. И то е много смешно, защото зелените и консерваторите фактически искат едно и също. И това е една чиста природа. Ако питаш един консервативен човек, няма значение кой, той винаги ще ти каже, че иска хубави, чисти поляни. Нали, ето консерваторите от какво се страхуват? Консерваторите в България се страхуват от перките, от слънчевите панели, защото това щяло да унищожи хубавата българска плодородна земя. Значи те се интересуват от природата. Какво правят друго консерваторите? Те искат птиците да живеят, те искат великата, хубава българска природа. Еди какво си, еди що си. Тук изключваме ганьовците. Говорим за истинските хора, които ценят българската природа, които са си консервативни, те си искат да си запазят традициите. Те искат хубавите стари къщи, те искат хубавите стари улици, кефат се на, да кажем, центъра на Пловдив, защото е много хубав, ходят по планини, ходят по еди какво си, еди що си, нали? Какво искат зелените? Зелените искат да се рециклира, искат да няма глобално затопляне, по-чист въздух, бла-бла-бла-бла-бла. Обаче какво се получава? Зелените говорят на консерваторите с това, че ти трябва да опазваш природата, защото има глобално затопляне. Той не вярва в глобално затопляне. И същевременно, от друга страна, консерваторите казват на зелените, ама чакайте малко, ние имаме тези тучни хубави ливади и ви искате едни гадни перки и там слънчеви панели да ни сложите. Защо да са гадни? Те нали произвеждат ток. Ама няма значение, те вижте колко са хубави, то си е мое, как ще е на моята земя ще ми я сложите. Ма либералите не разбират от нали, този тип говорене, както и консерваторите. И всъщност се замислям, нали, когато си говорим в София, България на последно място по рециклиране. София беше по едно време най-мръсният град в света. И всъщност, ако трябва да се замислим, тези зелени идеологии, тази зелена политика, колко лесно може да се прокара на хората? Колко е лесно на консерваторите, защото това е масата в България. Наистина колко е лесно. Ти не трябва да обясняваш, както се казва, глупости, защото, за съжаление, когато ти вземеш нещо от Запад, това, което се прави в България, ти взимаш нещо от Запад или взимаш нещо от Изток и ти го говориш както там се говори. Тоест ти нямаш капката капацитет да помислиш, ама тук как е. И аз съм сигурен, че ако сега започна всички хора да се обяснява, не е разделите разделно, защото еди какво си, а примерно да се каже, ето гледайте тук колко е мръсно, пластмасата, те убиват животните, растенията, ама да им покажат на хората ще се стреснат. Да им кажеш, тук те вижте как замърсяват водата, тук тия села нямат чиста вода. И хората изведнъж ще осъзнаят. Защото ти им даваш нещо просто и елементарно. Наистина на много просто ниво. Защото е много трудно един човек да му кажеш, ти трябва да си купиш електромобил. Не става.
И то се почва от някакви стъпки. Но, нали, това е една много дълга тема. Със сигурност ще направя епизод, може би утре, може би след Нова година. Предстои да видим, както обичам да казвам. Но със сигурност този епизод ще бъде посветен изцяло на това как различните групи възприемат различните неща. Защото, нали, когато обясняваш на някой, примерно, милиони палестинци страдат, то човек не го интересува особено. Той няма тази състрадателност. Затова ти трябва да му говориш на неговия език. Примерно тези млади момчета, които отиват войници и умират, как може такова нещо и държавата се съсипва. И той тогава ще усети, нали, болката и състраданието и тогава ще се отключи в него, нали, това мислене, че това, което се случва, не е правилно. Като си говорим за неправилни неща, мисля, че по-неправилно от Епстин няма. Та, за Джефри Епстин, малко контекст. Джефри Епстин е много известен. Не знам дали мога да използвам тази дума, между другото, защото това го качвам в YouTube и в Spotify, но ще използвам думата човек, който обича деца и малки момченца и малки момиченца. Мисля, че всички разбираме какво искам да кажа. Този ужасяващ господин, Джефри Епстин, е много добър приятел с различни милиардери, политици и така нататък. И в последните 20-30 години той ги прави тия неща. 20 години. Уж се самоуби 2020 година. Мисля, че 2020 година, да. Уж се самоуби. Няма записи от камерите, няма свидетели на това нещо, така че затова казвам, че уж. Има много конспирации, че всъщност е убит. Но в крайна сметка в последната една година, но през последните години стана много гореща тема приятелството на Джефри Епстин с Доналд Тръмп. И всъщност какво се получава? Имаме президент на САЩ, който се опитва по всякакъв начин да накара хората да спрат да говорят за това нещо, което естествено кара хората още повече да говорят за това нещо. Цялата схема е, че Джефри Епстин най-вероятно е участвал в трафик на деца за различни, да го наречем, сексуални удоволствия на своя буквално частен остров в средата на нищото, защото има океан около него и няма много близки островчета, така че човек да може да избяга фактически оттам. Имаше много снимки на Джефри Епстин и Доналд Тръмп и това, което се случи, е демократите в САЩ, в Конгреса на САЩ, решиха и гласуваха всички документи, които са свързани с делото по Джефри Епстин, всяко едно доказателство, снимка, файл, каквото и да бъде публикувано днес. И това, което направиха от администрацията на Тръмп, публикуваха 1% или там 10%, някаква много смешна част от всичко, което има и казаха, че се публикуват на етапи. И аз лично влязах да видя файловете, защото не ми се вярваше, че това, което се говори, е истина. И е факт, файловете са изцяло черни. Представете си една Word страница и просто има, нали, всеки абзац, всяко изречение е с все едно, че е черен маркер върху него. Всичко е цензурирано. Снимките са масово цензурирани, не се виждат лица, не се вижда никакъв текст, няма абсолютно нищо. И единствените снимки, които са показани, това е на Бил Клинтън, бившия президент на САЩ, и Майкъл Джексън. Но въпреки това, въпреки тези техни усилия, очевидно на републиканците да скрият Доналд Тръмп, да скрият тия неща, се вижда доста снимки на Тръмп в присъствието на млади момичета, включително различни карти, чекове, които са подписани от Доналд Тръмп. И може да ме лъже паметта, но съм почти убеден, имаше една картичка, на която, или разговор, по-скоро да е бил разговор, в който Джефри Епстин запознава едно 14 годишно момиче с Тръмп. Джефри Епстин казва едва ли не, виж колко е красива, колко е хубава и колко става. И Доналд Тръмп отговорил абсолютно. И просто си е поклатил главата. Малко ми е сложно да го обясна, тъй като превеждам от английски в реално време. Но общо взето все още нищо не е доказано, но е толкова очевидно, че просто е смешно, ако някой смята, че не е вярно. Аз лично
Смятам, че истината рано или късно ще излезе. Още по-смешното е, че в тая първата партида, ако напишеш в search бара, нали, в Word може да даваш search бара. Ако напишеш името Тръмп, не излиза никъде, което е много смешно при положение, че те са си писали картички за рождени дни. Джефри Епстин има доста общи снимки с Тръмп и на Тръмп. Тръмп многократно е ходил на неговия остров заедно с неговите жени. Така че, общо взето, те първа ще разбираме за още неща. Горе-долу аз си мисля, че до към януари месец би трябвало всичко да е излязло. В най-лошия случай, буквално най-лошия случай, който може да има, това ще бъде следващия президент, който почти съм сигурен, че ще бъде демократ, да пусне всички файлове и да пусне всички документи без никаква цензура. Естествено, винаги има конспиративния вариант, че всичко това е изгорено и че богатите са се погрижили, това не съществува. Но факта, че нацистите не са успели да скрият Холокоста, примерно, или че в България знаем за толкова много хора, които са част от държавна сигурност, означава, че никога ти не мога да скриеш истината изцяло. Колкото на някои хора да им се иска това да е възможно. Това беше всичко от днес, от подкаста с главно П, за да нямаме държава с главно Д. 20 декември 2025 година, събота, епизод 17. Както казват по новините, лека и спокойна вечер.